Здравейте, YouTube, аз съм Купсен Games и днес искам да ви се извиня, че не съм качвал много време и то много, имам само един клип. И това е заради, защото нещо мишката ми се бъгна, ходих на ремонт и не ми стана пак и сега някъде след седмица или две, не знам, няколко дена или седмици, аз пък месеци, да, и ще си купя мишка и ще започна тогава да снимам много, да, и ще ви са, да, и ще почна да качвам клипове постоянно. Пипи Българ ще снимам от то сервера Crossfire, слага май да ги пугин или слага, не знам какво ще прави. И ще го, като го прави, като го пуснат и да. Да. И да, и ще почнем да снимаме в него. Абе, сървър ще снимаме, да. И да, това беше от мен. Аз иска само това да ви кажа. Да, да забравям да ви кажа, наскоро ще направих един мод. Аз мога да ви го казвам, да, направих си мод. Всъщност теглих се, не се направих, извиня се. Но, да, и ще ви покажа клип, в който какъв е мода. Може да се казва Animation Player. Някои могат го знаят, но някои не. И да, ще ви го покажа. И да, мога да ви направя клипа как да се го стеглите, но и аз не знам как, но аз ще видя. Не всъщност, или ще кажа на моя приятел да го направи. Да, и това исках да ви кажа като цяло, че няма да качвам няколко дни или седмици, както ви казах. Да, но това не е загуба. Да, ще качвам и да, това беше клипа, аз бях Купсен Games и да. И да, и до скоро. Б.